Днеска отворих Legendary Chest и забравих да снимам. Така, нека да разберете каква легендарна карта ми се паднала. Какъв ми е новия дек с нея. Може би сега да сте видяли. И да. Един мой приятел ми каза, че тя е легендарка, която не е много добра, но за мен беше много добра. Буквално направих 3 или 4 победи след като я получих. И съм на 9-та арена. Може да ми се падне бандитка, но явно късмета днеска не сме. Но поне пак ми се падна хубава легендарка. А пък може като стигна 10-та да ми се падне ето тази прекрасна легендарка. Аз тази имам, затова не ми трябва. Но, значи, трябваше да съм на 6-та арена, за да ми се падне Далок. Не можеше поне Inferno Dragon. Първа легендарна карта е според мен. Пък на 5-та да не говорим. Буквално те са едно от любимите легендарки. На 5-та арена на Switch или както там я наричалите. И тази легендарка. Ако бяха по-намалени, ще да е перфектно. А за мен най-нехубавата легендарка в Clash Royale е Лавахан. Вижте колко кръв има, вижте колко прави. Ще трябва да го направя поне за 100, или да струва 6 или 5 елексир. Така ще е по-ефикасна. Па за миньора, за него мисля, че добре са го направили. Не знам, за мен е добре. Добре хора, това беше на следващия клип. Ще се видим следващия път, когато аз ще знам какво ще правим. И това